Специалистите по дентална медицина съветват родителите да помагат активно на децата си в изграждането на правилни навици за устна хигиена, защото това е от голяма важност за здравето им в зряла възраст. Кариесът е голям проблем за малките деца. Първо, защото те още нямат добре изградени навици за хигиена. И второ, защото наистина се консумират много сладки неща по всякакъв повод. Добрата новина е, че все повече родители се отнасят към тази задача с необходимата сериозност. Родителите все повече започват да питат какво да направя, за да не се развият кариеси, как да помогна детето, как да подобрим хигиената. Това са важни неща. Също важно е храненето на децата и въобще културата на хранене, да не се употребяват непрекъснато твърде много захарни изделия, да няма множество междинни хранения, между основните хранения и хигиена. Почистването на зъбите трябва да продължава поне 2 минути и да се прави последователно, винаги в един и същи ред. Трябва да имаме схема как да почистим зъбите си. Винаги да започваме от едно и също място и да правим всяка една повърхност по един и същи ред. По този начин не изпускаме някоя повърхност, която не сме изчистили. А профилактичните прегледи не бива да се пренебрегват, за да се избегне развитието на по-сериозни проблеми. Профилактиката при малките деца, тя трябва да се провежда на всеки 6 месеца. При децата кариесите се развиват изключително бързо, заради естеството на техните зъби. Вече при възрастните пациенти, ако нямат някакви сериозни проблеми, веднъж годишно е абсолютно достатъчно да дойдат за нормалния профилактичен преглед. Сериозен и много често неглижиран проблем при възрастните е натрупването на зъбен камък, което в последствие отключва множество заболявания на зъбите и венците. Зъбния камък трябва да бъде отстранен, първо защото той е място, където се развиват всички бактерии и лесно увреждат нашите зъби. И второ, защото в резултат на зъбния камък с годините зъбите започват да се разклащат и да губят своята основа. Проблемът е, че човек започва да натрупва зъбен камък, ако не ми е достатъчно качествено след 20-25 годишната си възраст, а проблема с разклащането започва да го установяват на 50 годишна възраст. Все пак, според доктор Баева, българите обръщат все повече внимание на денталното си здраве, особено по-младите и хората в активна възраст. Естетиката започна да става много важно нещо в нашия живот. И младите хора искат да имат красиви и бели и наредени зъби. И осъзнават, че затова трябва те да положат усилия. А усилията стоят зад всеки добър резултат.